С най-голямо съжаление и недоумение мога да коментирам това решение на Общинския съвет, тъй като това беше целева субсидия в размер на 2,5 милиона лева, предоставена от държавния бюджет за финансиране на пътната инфраструктура на територията на град Сливен. Всички обекти, за които бяха предоставени тези средства, са предназначени за възстановяване на пътната инфраструктура на територията на общината, което всички ние знаем, разбираме, че това е основният приоритет в момента на общината. Принципа на предоставяне на целеви средства гласи, че тези средства могат да се използват единствено и само за обектите, за които са предназначени. Тоест единствено и само за обектите, цитирани в предложението на Общинска администрация за възстановяване на пътната инфраструктура. Знаете, Георги Данчев, Бургаско шосе, тук в централната част на града, булевард Хаджи Димитър и така нататък. Общинския съвет и Общинската администрация може да вземе единствено и само решение за разпределение на тези средства по тези обекти, за които са предоставени. Никакво друго решение не може да взема Общинския съвет. И при това положение съществува изключително голям риск тези средства да бъдат върнати обратно в държавния бюджет и да не бъдат използвани от община Сливен. Аз мисля, че това е недопустимо и това би било прецедент в цялата държава. И подобно решение не ползва никому, най-малко гражданите на Сливен или община Сливен. И търсейки изход в тази ситуация, Общинска администрация ще внесе повторно това предложение в Общинския съвет, отново на сесия, с надеждата, че наистина ще бъде проявено благоразумие и това благоразумие ще наделее над политическите пристрастия и емоции, защото това е единственото правилно решение в полза на гражданите и на града. Аз мисля, че просто ще бъде недопустимо в тези условия на такава задълбочаваща се икономическа криза, в която държавата, общините, гражданите се задъхват от липсата на финансов ресурс и тези нужди, които има община Сливен, ние да върнем предоставени средства в размер на 2,5 милиона на държавния бюджет. Освен това, тук искам да допълня и по отношение на тези спекулации, които се ширят и които са недопустими по отношение на използването и усвояването на тези средства. Казвам пак, тези средства не постъпват по сметката на община Сливен и община Сливен не е тази, която ще извършва разплащанията. Разплащанията се извършват чрез Министерството на финансите, чрез зареждане на лимита на община Сливен. Така че всякакви опасения и всякакви такива спекулации по отношение на използването на тези средства са абсолютно недопустими. Просто мисля, че на следващата сесия следва наистина благоразумието, разума, интересите на града да надделеят.